2013 Интерекс Театър е домакин на специализираните изложения, организатор също така и се радваме на много голям посетителски интерес, както и на специалисти от браншовете. Намираме се на един от най-светлите и атрактивни щандове. Това е на компанията Donald Lab София и ще разговаряме с управителя господин Владимир Рашиков. Здравейте, няколко думи. Здравейте на вас и на зрителите. За фирмата и какво представяте на това издание на изложението? Първо ще започна с няколко приказки за историята на фирмата. Фирма Donald Lab празнува тази година 50 годишна от основаването, но от основаването на фирмата в Швейцария, в Цюрих, тъй като ние сме техен филиал в България. А в България нашия филиал е от някъде около 25 години, от които 22 имам удоволствието да работя в нея. За тия 22 години сме създали много така контакти във всички браншове на нашата промишленост, да се каже. И това, че ние работиме с може би 30 на производители, европейски производители на лабораторна апаратура, открива така, ни отваря вратичките общо взето във всички лаборатории в нашата промишленост. Тази година сме наблегнали така доста сериозно на продуктите на фирма Anton Par, които виждате тук в целия този край на щанда. Това е една австрийска фирма, която е номер едно, бих казал аз, в областта на измерванията на плътност на най-различни продукти. И тук бих искал да така наблегна на хита в последните месеци. Това е една промишлена система за измерване на алкохолна концентрация. Не знам дали сте чували, това в момента е един много такъв актуален въпрос. Агенция Митница иска да има един такъв малко по-строг и безпристрастен контрол върху акцизните стоки. И нашите усилия от около 7-8 месеца успяхме да одобриме типа на тази апаратура и сега вече чакаме поръчките, да се каже. Да. Паралелно с тази система, която мери плътност, де-факто и алкохол, препоказваме още три нейни братчета. Като започнем от съвсем малкото апаратче, ръчно преносимо апаратче за мерене на плътност, през неговия малък настолен братовчет и вече това е флагмана от гледна точка на продаваемост в България, най-често използвания лабораторен апарат за измерване на плътност, като има приложение пак в тази хранително-вкусовата промишленост с винарство и пък и не само винарство, в петролната промишленост, в медицината и доста широк кръг от клиенти. Не на последно място, тук на щанда на Anton Par, отдела на Anton Par в нашия щанд е една нова гама много високо прецизни рефрактометри, които работят с изключително малък обем проба, някъде от порядъка на половин 1 мл и с една изключително висока точност. 5-6 знак след десетичната точка. Даже ние имаме такива куриози, че просто няма лаборатория в България, която да може да калибрира с необходимата точност, дори да се намерят такива сертифицирани стандартни материали, както се водят сега по всичките спецификации, с които да отговарят пак на тази точност. И след като стана ясно, че сме наблегнали по някакъв начин вече на високата точност, едно друго уръдче, което го показваме за пръв път в България на тези изложения, това е един високо прецизен мили-келвин термометър, тъй наречен. Мили-келвин означава, че неговата разделителна способност, респективно точност, е една хилядна от градус. Една хилядна от градус е просто... Не можем да си го представим като разделителна способност, но неговото основно предназначение е с този прибор да бъдат калибрирани други температурни уреди, които са съответно с по-нисък клас на точност, разбира се. Значи има едно такова неписано правило, че за да калибрирате един прибор, трябва да имате калибриращ прибор, който да е поне с един порядък по-висока точност от този, който калибрирате вие. Да продължим разходката? Да, можем да продължим на разходката и в другата част на щанда.
В другия край на нашия щанд можем да видим една гама уреди за правоподготовка. Това са тези ротационни вакуум изпарители на фирма Бюхи. Фирма Бюхи е също родоначалника на тези ротационни вакуум изпарители. И тази година за пръв път сме направили една такава съпоставка между две много различни категории от тези прибори. Т.е. показали сме един много така софистициран прибор, може би най-скъпия от серията, но паралелно сме показали един прибор, който е по-за нашего брата в днешно време, с една доста по-атрактивна цена, просто за да може да направят хората съпоставка между това какво предлага този скъпия уред и защо цената му е доста по-висока от базовата модификация. Не на последно място, това не го показваме за пръв път на изложението, но искам да обърна внимание, защото е една техника, която е много непозната на нашия пазар, все още бих казал. Също две различни категории уреди за измерване на водна активност. Съвсем накратко, без да се впускам в много подробности, водната активност ни показва каква свободна вода е налична за микроорганизмите, за да могат да ни развалят храните. Да се получава растеж на плесени, на гъби, на всякакви други такива вредни неща. Също най-високия клас апарат и може би най-ниския клас апарат, за да могат хората да избират, но същевременно и да им бъдат показани различията, какво предлага един и какво не предлага другия. Изключително бърз анализ, за разлика от класическата микробиология, която някой път трае денонощие. Тук ние можем да направим една предикция за това дали ще има микробиален растеж в един продукт в рамките на 5-10 минути. Този апарат може да работи дори и на батерии, т.е. ако има нужда да се правят някакви полеви измервания, това може да бъде направено с малкото апаратче. Да има малко. Ето, реално това е цялото количество проба, което е необходимо. Тук сме сложили просто така за демонстрация парче от една бисквитка. И според показанията на прибора, при нея няма проблем да се получи микробиално замърсяване. Ако сте забелязали нашия слоган, който седи горе на... Какво се водеше това? Не помня. Арка. На арката, да. To guide the product to the best use. Ние залагаме на това не да продадем един продукт на всяка цена на клиента, а да му продадем това, от което има нужда, което най-добре ще върши работата, за която ни е потърсил въпросния клиент. Много често ми се е случило, когато към мен се обърне клиент, да му кажа: не, аз това не мога да го достава и дори ще ви дам телефона на някой от нашите конкуренти, защото знам, че те ще достават това, което има нужда клиент. Това е като правило във фирмата, не продажба на всяка цена, а продажба на това, което трябва да свърши работа на клиента. Имайки предвид прецизността на всеки един от тези уреди, какви са тенденциите във вашия бранш? Дали тези отношения всъщност може би са пътя напред? Тенденциите в бранша, за съжаление, следват тенденциите в цялата ни държава, които изобщо не са толкова положителни, бих казал аз. От една страна, всички производители започнаха да правят компромиси с качеството, не само български производители, по европейски производители. Разбираемо, тъй като кризата не е само в България, тя е в цяла Европа и в други части на света. Това, което ми прави впечатление обаче последните години, че българският пазар е готов да приеме всевъзможни елементарни, не то елементарни, дори не е правилната дума,
ерзац апарати само и само да са на по-ниска цена. Което е много жалко за пазара. И дори ние доста страдаме от това, тъй като ние представяме така почти винаги втори, трети, четвърти производител в световен мащаб, ако се направи някаква класация. Това ли е предизвикло сравняването на различните класове? До някъде да. Да можем да покажем защо един апарат е по-скъп от друг. Че има някакви допълнителни функции, че има някакви допълнителни екстри. В крайна сметка знаете, че и една каруса и един мерцедес имат 4 колела и ще ви заведат от точка А до точка Б. Но има и някои разлики. Какво очаквате от изложението? До сега едва започва, но интересът очевидно е доста голям, към щанда ви също. Традиционно първият дъл не е най-силен. Ние участваме от, въпреки че се бяхме скрили за едно известно време, участваме от десетилетия на тези изложения. Знаем, че там втори, трети ден това са силните дни. Аз тук искам да кажа нещо друго. От години пледирам това изложение да не бъде всяка година. Както има една приказка, не сме си надвиди на масрафа още да бъде всяка година. Мога да цитирам изложения като аналитика, като Ахема. Едното е на 2 години, едното е на 3 години. И просто за нашия малък пазар, за мен е малко пресилено да бъде изложението провеждано всяка година. От друга страна е разбираемо, че този, който организира изложбата, иска да има регулярни приходи. Това също е съвсем в реда на нещата. Но това, че се прави всяка година, от друга страна, т.е. не от друга страна, но има и следващото така, не неудобство, но своего рода недостатък е, че в рамките на една година трудно може всеки път да се показват нови неща. Нашите очаквания, щом сме тук, значи имаме очаквания определено. Дали ще се оправдаят в пълна степен, все още се надяваме. Разбира се, да. Благодаря много. Дни. Бяхме на щанда на Donald Lab, Bull Control и Вода София 2013.